don't kill my speakers with the shit. Здравейте хора, ние ще играем Megwars, аз съм Slenders и... Как ли ще му убираш от така? Ще да намеря. Тя машината повече мене хареса. Тя голд си имаш. За да изцели този генератор. Оп, аре. 13, 14 айрон, 15 айрон, 16 айрон. Nice iron. Хора, и сега идва. Здравейте, хора, вече сега и имах проблем с един от планетите. И просто те са компютър, база компютър, той си ги това, той замаре с ръка. Геймър изключва, да, за компютър. И аз съм сега си взимам работи. Взимам такова меч, взимам меча. Айде. Хвърлих се. Ужас. И тут му дай броя на него, аз как намеря. Я ще го убия бос. Тра-ла-ла-ла! Ще взема просто някаква броня. Ами е дървена. Вот такова. Вот такова. Дървена каска. О, то си хвърля глупости си там. И аз си хвърлих мече. Къде бе? Взех се стритки. Какво е? Мис-11. Мис-11. Аз знам, че трябва да взема 3 съмка. Оп! Дисконект на сервера. Хора, сега се връщам, извинявайте. И здравейте хора, върнах се. Това е краят на този клип. Надявам се да ви е харесал. И до... Не, чакайте, забрах да ви кажа, че... забрах да ви кажа да се абонирате за старият и новият ми канал. Имам още. Имам 3 канала. Да, 3. Снимам клипова 3 канала. Единият ми канал от таблет. Другия ми от този лаптоп. Другия ми е от телефони. Добре хора, това беше от мен.